Най-малко 1415 лева става учителската заплата от 1 април тази година. Коментар от директората на столичното 119 училище Диан Стаматов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Тази новина как изглежда на фона на всичко, което ни заобикаля, май добре? За мен самия да. Доста добре, по простата причина, че в другите сектори не може да се похвалят с подобен ръст. С малко над 150 лева се повишава минималната учителска заплата. Другото хубаво е, че за първи път тази година има средства за издръжка. Тоест ще има възможност да си покрием разходите за ток, вода, парно, но не съвсем. И откъде ще намерите ли същите пари, господин Стаматов? Най-вероятно ще настояваме много стабилно още от юни месец за промяна на нашите бюджети, за да може да си покрием разходите за тези определени, необходими, неотложни задължения. Заплатите определено са нещо, което трябваше да продължи нарастването им, за да могат от една страна учителите да се чувстват малко по-спокойни в цялата тая ситуация. От друга страна, трайно недофинансирани бяхме дълго време, поради което не трябва да се усеща завист от другите сфери към нашата. А колко става максималната учителска заплата? Може ли да го калкулираме сега с вас? Максимална трудно може да се каже. Минималната за... Може ли да е над 2000 лева? Получава ли се това? Има такива заплати, които могат да бъдат и над 2000, 2200, 300 лева. С вероятно допълнителни часове, което е една... Не с допълнителни заплата. Часове, с ангажименти, които са свързани с занимания по интереси, с лекторски часове, да. Приказахте нещо много важно сега. Как успявате да си платите сметките за ток? Например, когато има недофинансиране, хубаво учителските заплати вървят нагоре, нещо, което отдавна трябваше да стане. Но как си плащате сметката за ток? През първите три месеца на тази година всичко беше ден за ден, както в цялата ни страна. Като така, изпитвахме определени притеснения поради промяната в заплатите, когато в сметките по-скоро, когато се събирахме за актуализацията на тази годишния ни бюджет, как ще изглежда формулата за всяко едно училище, нямаше точна яснота. И в момента остава това съмнение за какво ни очаква за напред. Това не е никак добре на фона на всичко, което се случва, цялата тази световна криза, война в Украина. Определено бюджетите ни в училищата сериозно се промениха и със сигурност тази година няма да бъде такава, каквато ни се искаше да бъде планирана. Има ли диалог по тази тема с Просветното министерство? Диалог има. Желанието на министерството е да няма такъв проблем. Реалността обаче е малко по-различна. Има този проблем, така или иначе. Има го този проблем и със сигурност всякакви промени в актуализацията на нашите бюджети през тази година за напред ще касаят единствено и само промени в разходната част за ток, гориво и вода. Споменахте преди малко войната в Украйна. В вашето училище, това, което ръководите, колко деца на бежанци има? Към днешна дата са 9 деца от Украйна. Има и едно дете отново от Украйна, но с български произход. Това е новата ситуация. Според мен, училищата можем да помогнем на украинчетата точно по този начин, като направим всичко необходимо и възможно те да продължат своето образование реално в училищна среда при нас. Казвам го така, защото те идват тук с нагласата да се върнат колкото може по-скоро в своята родина, което е напълно нормално. Едновременно с това обаче, това, което прави впечатление, че те учат дистанционно и в тази ситуация, в която се намират, по тяхната образователна система със своите учители някъде по света. Това, което ние им предлагаме в момента, е да научат български език като чужд за тях. Нещо, което не е никак лесно, защото в различните възрасти, в които се намират те, за тях това е коренно различен език. Не е като английския, който те, една част от тях знаят.
Въпреки всичко, тази социализация е много важна, за да продължи в естествен учебен процес. А случва ли се адаптирането? Например, как е при по-малките и при по-големите този процес да научат български език, при кои е по-лесен? За краткото време, през което са при нас, това, което прави впечатление е, че по-малките деца, втори, трети, четвърти клас, много по-бързо започват научават български. Комуникация на помежду се с учениците си. При по-големите не е така. Там има известно притеснение, може би, и затруднения с най-вече езиковата бариера. Добре, колко адеквато тогава е образованието, когато не разбираш езика, на който ти се преподава? Това, което направихме, че ние ги записахме в паралелки с интензивно изучаване на руски език. И колкото и да е различен на украинския с руския, все пак има... Те повечето и говорят, думи. Вероятно, руски, нали? Да, така се получава, че повечето говорят руски. Има съвпадение на определени думи. Така че в известен смисъл има възможност те да разбират част от това, което им се преподава. Успоредно с това сме им предложили допълнителни часове по български език, за да могат да научат поне така ежедневните необходими комуникационни думи, които за да успеят да се справят. Господин Стаматов, сега не знам как ще реагирате на този въпрос, но случва ли ви се проблем от страна на родителите? Родители питат ли ви защо за нашите деца няма място, пък сте взели децата на украинските бежанци? Изненада и до голяма степен разочарование, имах няколко телефонни разговора с родители, които са напълно непознати за мен. Не на деца от училище. Не на деца от училище, деца от други райони в София, които категорично се противопоставят на такава една дейност и на записване на деца от Украйна. Тяхното желание беше да запишем децата им при нас, а украинчетата за тях няма никакво значение в тази ситуация. Най-вероятно на такова мислене са една немалка група родители. Без съмнение, те се чувстват по някакъв начин засегнати от ситуацията, че за техните деца няма, а за тези, които са украинчета, има. Тук обаче трябва да се прави, според мен, една много елементарна разлика. Когато става въпрос за прием на деца от София, си има определен регламент, който се спазва и той трябва да се спазва както за приема в първи клас, така и за приема в пети, така и за приема след седми клас. Когато обаче сме в една изключително извънредна ситуация, каквато е войната в Украйна, е изключително разумно да има подобен подход и тези деца да бъдат записани над останалите като брой ученици в съответните паралелки, за да им се предостави една духовна подкрепа. Аз самия съм наясно, че те за краткото време, с което с надежда са тук, няма да могат да научат много от българския. Ако останат по-дълго, най-вероятно ще научат и много неща. Вероятно и тяхното емоционално състояние е малко по-особено. Сигурно го наблюдавате у по-големите ученици. Така, да, те са много по-потиснати, много по-смирени, по-тихи. Съвсем естествено, преживяли са нещо, което силно се надявам нито едно от нашите български деца да не преживява. И какво се оказва, че май не сме толкова толерантни? Питам ви, защото се прокрадва в социалните мрежи, по форуми. Именно този въпрос, че и за детските градини, за яслите, как така, за моето дете няма място в детската градина, пък видиш ли ти, за украинските деца сме намирали. Или пък за тези 40 лева за бежанец, вероятно и вие сте виждали всички такива коментари. За съжаление, при детските градини е още по-силен писъка, воя, който се забелязва в социалните мрежи. Нещо, което може би само и единствено факта, че няма много желаещи деца от Украйна да идват в нашите детски градини, възпрепятства възникването на проблем. Със сигурност тук при детските градини възможността да бъдат евентуално записани деца от Украйна може да се използват алтернативни подходи, различни от традиционните наши детски градини. Това са кооперативи, това са различни сдружения на родители с подобна социална дейност, които биха могли да предложат такова нещо. Но не мога да си представя как един мой колега, директор на детска градина, ще може да запише дете
над плана. И какво ще се случи тогава с директори и изобщо с родителите? Тук не става въпрос вече за толерантност, а за, може би, някои други чувства и емоции, които не могат да ги определя. И стигаме до въпроса, кога ще видим повече детски градини в Столична община? Без съмнение, с по-интензивното строителство. През изминалите 7-8 месеца бяха отворени групи за около 700-800 деца. Нещо, което на пръв поглед не може да се забележи, защото в момента, в който се отвори групата, тя моментално се запълва с деца, които чакат. Там листа на чакащите е много дълъг. Списъка на чакащите е много дълъг, но и списъка на децата, които идват, става все по-голям към София, което създава още по-голям този проблем. В момента някъде около 16 детски градини се строят. Програмата е доста сериозна и амбициозна, но строителството на градини е един много бавен процес. Самия факт, че... То трудно се намират и нови терени. Бавни отчуждителни процедури, така нататък. Сме запазили старият начин, при който градината трябва да бъде голяма, да има огромен двор, да има огромно отстояние от близките постройки. Нещо, което в нито една европейска друга столица не е така. В много от градовете детските градини са на втория, третия етаж. Няма проблем с отстоянието. При нас ние сме си запазили този подход и промяната, която беше направена съвсем наскоро в наредбите, всъщност едва сега, след година-две, може да се види, че вече има такива градини, които са с по-различна квадратура, с по-различен размер и това е пътя. Да, стига да има и достъп и почти на финала на нашия разговор. Трябва ли да има два учебника на предмет? Такъв за бързо развиващи си, такъв за нормалните деца. Не знам дали добре се изразих. По-скоро, в сегашните учебници има много терминология, която може да се махне. Не за да се опрости, а по-скоро за да се усъвремени. Няма нужда от думи, които днешните деца изобщо не използват в своята... А и не разбират, вероятно. В своята терминология. Например, думата техникум, те не знаят какво означава, а и на тях не им трябва. Допреди 10 години това беше много оборотна дума. Сега обаче тя е абсолютно излишна и ретро звучаща изцяло. Учебниците биха могли да бъдат така разписани, че в рамките на самия учебник да има материал, който да е строго, хиперстрого задължителен и друг, който да е за ученици, които са с много по-висока мотивация. За да не стигаме в ситуация, в която да се казва този учебник е за по-напреднали, а този е за по-бавно изоставащите. Напротив, точно в един учебник трябва да има материал за всички. А това няма ли да предизвика някакво разделение сред децата? Ако чух да го казва и просветния министр, ето, нали, видиш ли, ти си за този, който по-опростения учебник? Не, не, тук не опира въпросът до по-опростен. Въпросът е, че има деца, които и 2 кг да е учебника, те ще научат точно една единствена страница. И това точно е силата на учителя. Той знае спецификата на своите деца, спецификата на класа и би могъл да приложи самия подход към самите си ученици. Господин Стаматова, кой пише учебниците? Как да бъдат написани по начин, по който за децата е разбираем, на адекватния език, който може да ги накара да се влюбят в материала, дори много-много и да не харесват предмета? Първата голяма стъпка към сериозното разкрепостяване на писането на учебници беше през 2016 година, когато тогава основно академичните среди пишеха учебници. Сега нещата са сериозно преобърнати. Водещи са учителите. Има и академични преподаватели, които са в колективите, но силният учебник е тогава, когато е писан от работещ, практически провокираш своите ученици, учител, и този, който знае с най-голям хъс как да предразположи своята ученическа аудитория. Тоест, за мен силният учебник може да бъде изработен от учителите. Силен педагогически колектив. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Диан Стаматов пред Денят на ЕР. Така се разделяме до утре точно в 19:30. Сега останете с програмата на телевизия България на ЕР.